Здравейте, скъпи колеги! В този видеоклип ще ви представя как да влизате в виртуална класна стая на школа. Първо влизате в своят електронен дневник със своите данни, след което то ви излиза целият дневник. Горе вляво на лентата ще видите школа, квадратче, година и роля. Сменяте на обучаем в Академия школа, след което системата се апдейтва и отгоре се изписва Академия школа, град София. След което влизате на квадратчето и влизате в виртуално училище. Оттам ще видите меню Виртуални стаи. Оттам избирате своята стая за съответното обучение. При влизането винаги сте с включен микрофон и камера, следователно браузърът ще иска позволение за тях. Ако оттам не излезе, влизате в настройките на браузърът. Най-лесно е в търсачката да напишете примерно камера, след което когато я намерите, под нея ще ви излезе и микрофонът. Когато влезете, ще видите към кои браузъри е позволено да се използва камерата или микрофона. Също така може да прегледате настройките на самия компютър. Влизате в настройките, пишете камера или микрофон в търсачката, влизате и трябва да видите дали са on или off. Задължително трябва да са on. Когато се върнем тук, вие при самото влизане, както ви казах, сте с включена камера и микрофон. При влизането може да ги спрете, за да не става микрофония. Вляво ще видите 4 емотиконки, които са част от функциите на виртуалната класна стая. Вдигане на ръка, споделяне на екран, прикачване на файлове, които желаете да споделите с вашите колеги, а също така и чат форма, в която може да споделяте с тях. А по средата е червената слушалка.